Уважаеми господин заместник министър-председател Лазаров, господа министри, ваши превъзходителства, предприемачи, членове на Българската търговско-промишлена палата, госпожи и господа. Добре дошли на 29-те годишни награди на Българската търговско-промишлена палата. Радваме се, че отново сме заедно и можем да проведем тази церемония присъствено. Honorable Deputy Prime Minister, Mr. Lazarov, Ministers, Excellencies, entrepreneurs, members of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry, ladies and gentlemen, welcome to the 29th Annual Awards of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry. We're very happy that we are together again in person to have this ceremony together. Уважаеми госпожи и господа, напомняйки за началото на създаването на търговско-промишлените палати в България и Иван Грозев, първият председател на Софийската търговско-индустриална камара, съратник на Васил Левски, ще напомним думите на апостола. Времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние него обръщаме. Желаем да спазим традицията и да отличим тези, които обръщат времето. Фирми и партньори работили за развитието на бизнеса в България. Ladies and gentlemen, let us recall the beginning of the establishment of the Chambers of Commerce and Industry in Bulgaria and Mr. Ivan Grozev, the first president of the Sofia Chamber of Commerce and Industry, an associate of the Bulgarian hero Vasil Levski. And let us recall a quote from Vasil Levski: "Time is in us and we are in time. Time changes us and we change time." We want to follow this tradition and award those who change time, companies and partners who have worked for the development of business in Bulgaria. Българската търговско-промишлена палата има над 52 000 членове, основно представители на малък и среден бизнес. Защитаваме интересите както на тях, така и на големите компании. Водим коректен диалог с българското правителство. Партнираме с бизнес организации от цял свят. Подкрепяме и насърчаваме фирмите да осъществяват своите бизнес намерения в страната и чужбина, особено в период на кризи и предизвикателства. The Bulgarian Chamber of Commerce and Industry has over 52,000 members, largely representatives of the small and medium-sized businesses. We protect the interests of large companies as well. And we have a fair dialogue with the Bulgarian government. We partner with business organizations from all over the world. We support and encourage companies to fulfill their business intentions here in this country and abroad, especially in a period of crisis and challenges. Позволете ми да представя класацията ТОП 100. Вече 29 години Българската търговско-промишлена палата прави класиране на водещите фирми в страната по обективни критерии. Класацията ТОП 100 фирми, водещи в икономиката на страната, се изготвя въз основа на финансовите отчети на компаниите. Let me now present the top 100 ranking. For 29 years now, we have been making the ranking of the leading companies in the country based on objective criteria. The top 100 companies leading in the economy of the country ranking is made based on the financial statements of the companies. Благодарение на партньорството с Company Guru, тази годишната класация включва 99% от всички фирмени финансови отчети, предадени през 2021 година. Класацията ТОП 100 фирми, водещи в икономиката на страната, е разпознаваема и популярна сред аудиторията и е регистрирана търговска марка. Thanks to the partnership with Company Guru, this year's ranking includes 99% of all company financial statements filed for 2021.
the top 100 companies leading in the economy of the country ranking is recognizable and popular among the public and is a registered trademark. Българската търговско-промишлена палата е използвала комбинации от показатели и определила водещите фирми в няколко категории, които ще видите след малко. Палатата изготвя и класация топ 1500 по размера на нетните приходи от продажби за последната финансова година. The Bulgarian Chamber of Commerce and Industry has used a combination of indicators and has determined the leading companies in several categories, which we will see shortly. BCCI also prepares a top 1,500 ranking by the net sales revenue for the last financial year. Българската търговско-промишлена палата поздравява всички фирми, които са успели да намерят своето място в класацията тази година. Постиженията трябва да бъдат наградени, а предприемаческия дух и добрите бизнес практики насърчени. BCCI congratulates all companies that have managed to find a place in the ranking this year. Achievements have to be awarded, and the spirit of entrepreneurship and good business practices have to be encouraged. По традиция отличаваме за добри резултати регионална палата от единната система на Българската търговско-промишлена палата и браншова организация. Има и награди за партньори, тези, които най-активно ни съдействаха в осъществяване на мисията ни да подкрепяме бизнеса. Всъщност на посланник и чуждестранен търговски представител, медия и журналист. By tradition, we give an achievement award to a regional chamber from the uniform BCCI system and a sectoral organization. We also give awards to partners, those who most actively helped us to fulfill our mission to support the business. An ambassador and a foreign commercial representative, media and journalist. Уважаеми гости, позволете ми да дам думата на господин Цветан Симеонов, председател на управителния съвет на Българската търговско-промишлена палата, за кратко приветствие и откриване на церемонията по награждаването. Honorable guests, let me now hand over to Mr. Цветан Симеонов, President of the Board of Directors of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry, for a short welcome address and opening of the award ceremony. Уважаеми господин вице-премиер, уважаеми министри, уважаеми гости, ваши превъзходителства. Honorable Deputy Prime Minister, ministers, honorable guests, excellencies. Скъпи представители на деловите среди на България, радвам се, че в края на 2022 и в навечерието на новата 2023 година сме отново рамо до рамо. Dear representatives of the business in Bulgaria, I'm very happy that at the end of 2022 and in the eve and just before the beginning of the new year 2023, we are again together. 2023, за съжаление, ще наследи много предизвикателства и много трудности от предишните 2 години. Well, unfortunately, the year 2023 will have to deal with many of the challenges and difficulties from previous years. Към кризите пандемия, война в Украйна, ръст на енергийните цени, ще се прибавят и нови предизвикателства, като поскъпването на кредита, например. The crises are multiple, like the pandemic, the war in Ukraine, soaring energy prices, and we will have even more challenges, higher and higher prices. Все пак се радвам, че Българска търговско-промишлена палата не прекрати нито за час
обслужването на българския бизнес и не попречи на нито една сделка. But still, I'm happy that the Bulgarian Chamber of Commerce of Industry, throughout this period, has not interrupted its services for the Bulgarian businesses and did all and facilitated all the transactions. Времето ни задължава да вдъхнем оптимизъм и днешната среща има точно такава цел. Днешната церемония ще покаже, надяваме се, че в двете години на ограничение, на затруднения, има фирми, които се представиха добре. And time, however, will put a duty on us to be optimistic. And today's ceremony is an occasion for that. And I hope that we'll manage to show that despite the restrictions in the past years, there are companies that performed well. Радвам се, че имаше фирми, които последваха нашите съвети да ограничат или затворят производства, които са губещи. I'm very happy that some companies followed our advice and closed loss-making industries. Да диверсифицират дейностите си, да станат енергийно, да се опитат да станат енергийно по-независими и да се лишат от печалби, но да внедрят нови машини, нови технологии в своите производства. And still they diversified their activities. They tried to be energy independent. They deprived themselves of profits, but they introduced new technologies. Българска търговско-промишлена палата ще продължи да съдейства за отварянето и проработването на нови логистични коридори. The Bulgarian Chamber of Commerce of Industry will continue supporting the opening of new logistic corridors. Оставаме на разположение и ще работим за намирането на нови партньори и нови места за инвестиции. And we will continue to be of your service and will be looking for new partners, new investments. Не се съмнявайте, че и за бъдеще ще може да разчитате на нашата експертиза за вашата дейност. Rest assured that in the future you will be still able to count on our expertise so that you can continue with your activities. Накрая ще кажа, че Българската търговско-промишлена палата е удовлетворена от това, че България запази добрите си макроекономически показатели. To close, I will say that the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry is happy that Bulgaria managed to preserve its good macroeconomic indicators. Нека да имаме коража да се справим пред трудностите и да вървим напред като България, като икономика. Let's be brave and face the challenges and move on as a country and as an economy. Нека сега видим кои са успели да вземат първите места. Беше доста оспорвано определянето им, но има още издания. Тези, които не са успяли да се класират, ще го направят следващия път. Let us now see who the winners are, and it was in fact not easy to determine the winners, but those who have not succeeded this time, be optimistic, you will be able to have a chance next time. Накрая няма да пропусна да благодаря на всички вас, които отговаряха бързо на нашите въпроси, на нашите запитвания, защото заедно трябва да намерим най-точните пътища за укрепване на българската икономика и за придаване на устойчив характер, дай Боже да имаме растеж. And finally, I'd like to thank all of you for your quick replies to our questions, because together we need to find ways to strengthen the Bulgarian economy and have a growth. Нека видим кои са победителите. Let's see who the winners are.
Позволете ми да изкажа специална благодарност към скулптора и художник Ставри Калинов, автор на най-високата награда на Българската търговско-промишлена палата – бронзовата статуетка Хермес. Let me now especially thank the sculptor and the artist, Mr. Stavry Kalinov, who is the author of the highest BCC award. This is the bronze Hermes statuette. Бих желала да поканя при нас, тук на подиума, господин Лазар Лазаров, заместник министър-председател и министър на труда и социалната политика, за изказване. And now I'd like to invite on stage Mr. Lazar Lazarov, Deputy Prime Minister, Minister of Labour and Social Policy, for a short welcome address. Благодаря ви. Уважаеми господин Симеонов, колеги, ваши превъзходителства, уважаеми членове и партньори на Българска търговско-промишлена палата. Thank you very much, Honorable Mr. Simeonov, colleagues, excellencies, members and partners of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry. За мен и за моят екип, който в неговата цялост е тук, е голямо удоволствие и привилегия да участваме на 29-тото издание на наградите на Българска търговско-промишлена палата присъствено. My team and I, and actually my team are all here tonight, are very pleased and privileged to be here at the ceremony of the 29th awards of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry, and we are here in person. Получаването на статуетката Хермес е едно неоспоримо доказателство за успех, защото вече беше отбелязано, тази класация се извършва върху обективни критерии. The award of the Hermes statuette is a clear evidence of success because, as you already heard, the ranking is made based on objective criteria. Пожелавам на всички, които днес ще бъдат отличени, тази награда да бъде вестител към по-добро бизнес бъдеще, към по-добра кондиция на фирмата. I wish all of you, all who will be awarded, to use this award as a driver for a better business future. Бих искал също така да поздравя всички членове и партньори на Българската търговско-промишлена палата за проявените професионализъм, всеотдаен труд и иновативен подход, благодарение на които превръщат кризите и предизвикателствата във възможности. I would like also to congratulate all BCCI members and partners for their professionalism and hard work and also innovative approach through which they managed to turn crises and challenges into opportunities. За подобряване на ефективността на своята дейност и увеличаване на инвестициите в нови производствени мощности и нови работни места. In order to improve the effectiveness of their business, for new investments, for new production facilities and new jobs. Радвам се, че днешната церемония ще отличи най-добрите представители на фирмите, които имат иновативни подходи. And I'm very happy that today's ceremony will award the best representatives of the companies that have innovative approaches. И за това бих искал да поздравя и Българска търговско-промишлена палата, че е непрекъснато до тях и подкрепя техните идеи. And I would like also to congratulate the BCCI for standing by their side all the time and supporting their ideas. Убеден съм, че всеки един от тук седящите и стоящите в тази зала споделят виждането, че екипът е най-важният ключ към успеха. And I'm confident that every one of you here in this room share the idea that
teamwork is the most important key to success. И в продължение на това изразявам готовността на правителството и на Министерството на труда и социалната политика, заедно с социалните партньори, да продължим да търсим онези неща, които ни сближават, за да можем да постигнем добри резултати за конкретната фирма, за отделния човек и за държавата като цяло. And that is why the government, the Ministry of Labour and Social Policies are prepared together with the social partners to seek ways and the things that bring us closer to each other in order to achieve good results for the businesses, for individuals and for the country as a whole. Уверявам ви, че Министерството на труда и социалната политика ще продължи активния социален диалог. Вие всички знаете, че няма дейност от страна на Министерството, която да не е пропита с социалния диалог. I can assure you that the Ministry of Labour and Social Policy will continue the active social dialogue, and you know that active social dialogue is at the core of all the work and activities of our ministry. И в тази зала искам да споделя, че през 2023 година Министерството в рамките на различни финансови инструменти е предвидило почти 830 милиона лева, с които да подкрепим инициативите на работодателите за запазване на работни места, за повишаване на квалификацията на заети лица и, разбира се, за безработни, да помогнем тяхната професионална реализация. And I would like to say here in this room that in 2023, the Ministry of Labour and Social Policy will use different financial instruments that amount to 830 million leva to support the initiatives of employers in order to retain jobs, to enhance the qualification of the workers and help those who are unemployed. Призовавам ви, използвайте ги. And I would like to encourage you to use those financial instruments. Пожелавам на всички присъстващи тук здраве, благополучие и оптимизъм през новата година. I would like to wish all of you here good health, prosperity and optimism in the new year. Продължавайте с енергия и ентусиазъм да взимате смели, дълновидни и точни управленски решения. I wish you to continue with energy and passion to make brave, insightful and accurate managerial decisions. Бъдете все така иновативни при изготвянето на проекти и тяхното реализиране, които водят до по-доброто бъдеще за икономиката, за хората и за всички в тази държава. Be innovative in your project preparation and project implementation for a better future of the economy of the country and all its citizens. Благодаря за вниманието. Thank you very much. Българската търговско-промишлена палата получи многобройни поздравления от свои партньори, които поради натоварена програма не са в състояние да присъстват на събитието тази вечер. Получихме поздравителни адреси от президента на републиката, министъра на финансите, министъра на здравеопазването, Агенцията по заетостта, много неправителствени организации и компании. The Bulgarian Chamber of Commerce and Industry has received a lot of congratulatory addresses from its partners who, because of their tight schedule, are unable to attend the event tonight. We have received addresses from the President of the Republic, the Minister of Finance, the Ministry of Healthcare, the Employment Agency, a lot of NGOs and companies.
Те ще бъдат публикувани на сайта на Българската търговско-промишлена палата. They will be published on the website of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry. Сега нека да разберем кои са класираните на първо място компании за 2021 година. Let us now see which companies are the leading or they are on the top of the rankings for 2021. За връчването на първата награда ще поканя министъра на икономиката и индустрията господин Никола Стоянов за връчване. For the first award, I would like to invite on stage the Minister of Economy and Industry, Mr. Nicola Stoyanov. В категория топ 100 фирми, класирани по изменението на приходите, максимална печалба и максимална рентабилност на активите, собствения капитал и приходите от продажби през 2021 година, това е един комплексен показател, с статуетка Хермес и грамота се награждава. In the category top 100 companies ranked by the change of revenue, maximum profit and maximum profitability of assets, equity and sales revenues for 2021. This is a complex indicator. The award goes to Акционерно дружество Елаците Мед. Уважаеми господин вице-премиер, колеги, ваши превъзходителства, дами и господа, съвсем накратко, днес така, в края на годината идва време, в което се връчват награди, но аз смятам, че всички български компании заслужават награда, защото в тези много тежки времена те показаха, че не просто могат да оцеляват, не просто са гъвкави и иновативни, а напротив завладяват нови пазари. Всички видяхте и статистиката, 21 спрямо 20 година има 18 милиарда покачване на брутния вътрешен продукт. Сигурен съм, че и 22 година ще има много добри показатели спрямо 21, така че поздравявам всички наистина. Успех! Honourable Deputy Prime Minister, colleagues, excellencies, ladies and gentlemen, I'll be very brief. At the end of the year is usually the time when awards are given, and I should say that all Bulgarian companies deserve to be awarded because they are in those difficult times, they have managed to demonstrate that they not only survive, but they have demonstrated flexibility, innovation, and they've managed to conquer new markets. The GDP for 2021 has risen to 18 billion. So I am confident that this trend will continue in 2023 as well. Уважаеми господин Симеонов, уважаеми господин вице-премиер, уважаеми господа министри, ваши превъзходителства, дами и господа, с благодарност приемам тази награда от екипа на Елаците Мед като оценка за усилията на всички работещи в дружеството за гарантиране на устойчивото развитие. Благодаря ви. Ministers, Excellencies, ladies and gentlemen, thank you very much for this award. On behalf of myself and all the team of our company, thank you for your appreciation of our efforts for the sustainable development. Thanks. За връчване на следващата награда ще поканя господин Георги Тодоров, министър на електронното управление, за връчване. Electronic governance to give the next award. А категорията е топ 100 фирми, класирани по изменението на нетните приходи от продажби 2021 спрямо 2020 година. Наградата е пакет и грамота.
The category is top 100 companies ranked by the change of net sales revenue and for 2021, and the award is a plaque and certificate. Тя се връчва на ППС Инвест. От името на компанията за високата чест и награда, която Българската промишлена палата оказва на нашата компания. Да, наистина има трудни времена, но те показват едно. Бизнесът, ако мисли правилно, може да върви напред. На всички желая весело посрещане на новогодишните празници и здраве и успех през настоящата 2023 година. Благодаря ви. Thank you. On behalf of the company, we are honored to receive this award by the BCCI. Yes, indeed, times are challenging, but if we think in the right way, we can move on. So I would like to wish you a happy new year and good health and all the best. Здравейте и от мен, уважаеми господин вице-премиер, уважаеми господин Симеонов, Ваши превъзходителства, скъпи гости. Просто искам да пожелая на всички ни една прекрасна година, година без вируси, без пандемии, без войни, за да сме здрави и да съсредоточим усилията си към устойчиво развитие на целия бизнес. Ние като държава винаги ще помагаме на бизнеса, защото той е важен както за всеки един отделен търговски субект, така и за всеки един отделен човек. Всички заедно правим държавата ни по-добра. Благодаря. Good evening, Honorable Deputy Prime Minister, Honorable Mr. Simeonov, Your Excellencies, Honorable guests. I'd like to wish you all a wonderful new year, a year without viruses, without pandemics, without wars, so that we can all be healthy and continue working for the sustainable development of the business. The government will always support the business because it is very important for the development of all of us to make our lives better. Следващата награда ще бъде връчена от господин Васил Тодоров, главен секретар на Българската търговско-промишлена палата, член на управителния съвет на палатата. The next award will be given by Mr. Vasil Todorov, who is Secretary General of BCCI and member of the Executive Board of the Board of Directors. Категорията е топ 100 фирми, класирани по максимална величина на печалбата на 100 лева собствен капитал през 2021 година. Наградата е пакет и грамота. The category is top 100 companies ranked by the maximum value of profit per 100 level of equity for 2021. The award is a plaque and certificate. Тя се получава от Ексайд България. Аз ще бъда кратък. Българин е оптимист, когато сме най-зле, така да сме. I'll be very brief. We Bulgarians are optimists, so when we are in our worst condition, well, let it be that way. Следващата награда ще бъде връчена от господин Красимир Дачев, заместник-председател на Българската търговско-промишлена палата. The next award will be given by Mr. Krasimir Dachev, Vice President of BCCI. В категория топ 100 фирми, класирани по изменението на печалбата 2021-2020 година, наградата е пакет и грамота.
The category is Top 100 Companies ranked by the change of profit for 2021. The award is a plaque and certificate. Наградата се връчва на Стройко Лукс. Уважаеми заместник министър-председател, уважаеми министри, Ваши превъзходителства, колеги, гости. Българско търговско-промишлена палата не събра тук благодарение на цифрите в нашите баланси и отчети. Благодаря. Нека извън тая зала да ни събира доброто, което правим с тези цифри. Защото това, което направим за нас, умира заедно с нас. Това, което направим за другите, ще остане вечно. Excellencies, colleagues, honorable guests, the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry got us together in this room because of the figures that we have demonstrated in our financial statements. But let us, outside that room, let us be united by the good things we do for us. Whatever we do for us, it will die with us, but whatever we do for other people, it will remain for eternity. И тази година има съвместна награда на Българската търговско-промишлена палата и нашите партньори от B2B Team, Company Guru. За връчването и ще поканя господин Веселин Георгиев, управител на B2B Team. This year we again have a joint award by BCCI and our partners from B2B Team. This is Company Guru. So this is the award for Best Performing Company for 2021. And I would like to invite on stage Mr. Veselin Georgiev, manager of B2B Team. Наградата за най-добре представяща се компания през 2021 година се връчва на Стардо. Thank you for your trust. И накрая, но не на последно място, в класацията за фирмите с бронзова статуетка Хермес и грамота следва нашата последна категория. Наградата ще бъде връчена от заместник министър-председателя. Заповядайте, господин Лазаров. And finally, of course, last but not least, in the company ranking, there will be one more bronze Hermes statuette and certificate for another category, and the award will be delivered by the Deputy Prime Minister, Mr. Lazar. Категорията е топ 100 фирми, класирани по изменението на приходите и максимална печалба на приходи и на собствен капитал през 2021 година. The category is top 100 companies ranked by the change of revenue and maximum profit of revenue and equity for 2021. Самата награда, статуетката Хермес и грамота получава Park Lane Developments. Добър вечер на всички. Благодаря за тази страхотна награда. Park Lane Development се изгражда качествени офис сгради, които са дом на страхотни компании. 2021 година беше страхотна година за нас, защото изградихме и завършихме и успешно продадохме една сграда много близо до Paradise Center. Там голям наемател е Алианс, цялата група, но 2021 година беше щастлива за нас, защото успяхме да завършим сградата и да я продадем на SAP България.
Така че това е една щастлива година за нас. Благодаря на всички. Good evening, and thank you very much for the wonderful award. Park Lane deals with building new buildings that are home to many companies, and the year 2021 was a very happy year for us because we managed to complete a new building that is now most of it is rented by Allianz, and we managed not only to complete it but also successfully sell it to SAP Bulgaria. Следват наградите за партньори. За първата награда, за нейното връчване, ще поканя господин Лъчезар Искров, член на изпълнителния съвет на Българската търговско-промишлена палата. Now we're going to give the awards for our partners. The next award will be given by Mr. Lachezar Iskrov, who is member of the Executive Council of BCCI. С бронзова статуетка Хермес и грамота в категория браншова организация за 2022 година Българската търговско-промишлена палата награждава клъстер подемна техника. Уважаеми госпожи и господа, благодаря от името на членовете на клъстер подемна техника за тази награда. 3D центърът започна да функционира през 2022 и има за цел чрез иновативни дейности като 3D принтиране, сканиране и моделиране да помага на всички български иноватори. Надяваме се през 2023 чрез нови партньорства да разгърнем потенциала на тази технология. Желая ви успешна 2023. Ladies and gentlemen, thank you very much on behalf of our company. Our focus is on innovative approaches to help our partners and businesses. So we hope that next year we will manage to find new partners. Good luck. Следва наградата за регионална търговско-промишлена палата. Тя ще бъде връчена от господин Емил Пеев, член на управителния съвет на Българската търговско-промишлена палата. Next is the award for a regional chamber of commerce and industry, and the award will be given by Mr. Emil Pev, who is a member of the Executive Council. Статуетка Хермес и грамота получава Търговско-промишлена палата Благоевград. Изключително вълнуващо събитие се организира в края на тази година. С голямо удоволствие ще занеса на колегите грамотата и фантастичната статуетка, която вие сте направили за Благоевградската палата. Тя ще ни мотивира и това ще ни даде шанса да се бориме, да бъдем пак между първите в следващата година. Благодаря ви. All of you here, this is a very exciting event at the end of the year. I will be so pleased to share the certificate and the fantastic statuette with my colleagues when I go back to Blagoevgrad, and we will be very motivated by this award to again rank among the first next year. Thank you. Следват наградите за нашите партньори от дипломатическия корпус. And next are the awards for our partners from the diplomatic corps. Наградата за посланик за 2022 година ще бъде връчена от председателя на управителния съвет на Българската търговско-промишлена палата господин Цветан Симеонов. The award in category Ambassador for 2022 will be given by the President of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry, Mr. Цветан Симеонов. Категория посланник за 2022 година за заслуги към развитието на дипломатическите отношения между Република България и Украйна и за приноса в постигането на целите на палатата награждаваме
in the category Ambassador for Merits for the Development of Diplomatic Relations between the Republic of Bulgaria and Ukraine and for contribution to the fulfillment of the goals of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry. The award goes to Негово превъзходителство Виталий Москаленко, посланник на Украина в България. His Excellency Уважаеми господин Симеонов, господин вице-премиер, господа министри, колеги посланници, искам веднага да изкажа огромна благодарност на Българската търговско-промишлена палата, на всички членове и участници, които отделят много и сериозно внимание на украинско-българските икономически, инвестиционни и подобни връзки, които дават ощутим ефект в действителност и в реалност. Искам да ви кажа, че ние много цениме вашата подкрепа и вашата съучастие в тези тежки времена на военния конфликт, на война, която води Руската федерация срещу наша страна. И постоянно изпитваме и имам ощущение, че тази поддръжка е много за нас важна и необходима. Искам да ви кажа веднага, че българско-украински търговско-икономически отношения през последните години се увеличават и по резултатите на миналата година постигнали износ повече от 1 500 милиона щатски долара. Honourable Mr. Simeonov, Deputy Prime Minister, Ministers, colleagues, ambassadors, thank you very much. I'd like to thank the BCCI and all its members for this award because you pay a lot of attention to the Ukrainian-Bulgarian relations and the real effect of those relations. We very much appreciate your support in those hard times for us when we have to defend ourselves against the war that is waged by the Russian Federation against us. We feel this support. It's very important and it's very necessary. And I should say that the economic and trade relations between Bulgaria and Ukraine in recent years have increased. The export is 1.5 billion US dollars. It reached that high. Искам да ви кажа, че ние надяваме се и почти всъщност убедени, че в близкото бъдещето съвместни усилия на Българската търговско-промишлена палата, както и на българско-украинска индустриална камара ще бъдат по същия начин ползотворни и особено в контекста на възможно възстановяване на Република Украина след военните времена. Аз съм убеден, че сътрудничество, подкрепа и взаимно разбиране между ръководството на нашите две страни, това ще бъде много хубав и реален сигнал за хора на бизнеса, които със съвместни усилия могат да направят и да осъществят съвместни ползотворни взаимни проекти. Благодаря ви. That in the future the joint efforts of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry and the Bulgarian-Ukrainian Industrial Chamber will bear fruits, especially in the context after the war. And I'm indeed confident that in the spirit of cooperation, mutual understanding and support, will send a good signal for the business, for all business people who will implement positive and useful projects. Thank you. Следващата награда ще бъде връчена от господин Тодор Табаков, заместник-председател на Българската търговско-промишлена палата. The next award will be given by Mr. Todor Tabakov, who is Vice President of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry.
В категория чуждестранен търговски представител за 2022 година за принос към развитието на търговско-икономическите отношения между Република България и Република Турция награждаваме госпожа Синем Таштан, търговски съветник в посолството на Република Турция. Development of economic relations between the Republic of Bulgaria and the Republic of Turkey, and to fulfill the goals and tasks of the BCCI, the award goes to Ms. Sinem Taştan, advisor on trade and economic affairs and issues with the Embassy of the Republic of Turkey. Bravo! Bravo! Dear Ministers, dear Deputy Prime Minister, dear Chair of the Commission, Industry, Trade, Energy, and Member of Turkish Parliament, dear Ambassador, dear President, and dear friends, I would like to thank each and every one of you for taking part of my life's one of the most exciting moments. I have been serving as a commercial counselor of Turkish Embassy more than 3 years. It looked very hard when I, myself, my husband, first arrived in Sofia with our lovely 2-year-old baby girl, Zeynep. Since it was going to be our first experience to be living abroad, it didn't... Translation? Sorry. Благодаря ви много, уважаеми господин заместник министър-председател, уважаеми господин председател на Българската търговско-промишлена палата, уважаеми господа посланици, скъпи приятели. Благодаря на всички вас. Това е за този най-вълнуващ момент в живота ми. Аз съм съветник по търговско-икономическите въпроси повече от 3 години към посолството на Република Турция. В началото, когато пристигнах в България със семейството ми, наистина беше много трудно. Това ни беше първото излизане в чужбина. It didn't take much time to acknowledge the fact that I had started working and living in the country where I would consider my second home after my esteemed country, Turkey. I must confess that I had my lifetime work experiences here, even though I was challenged by very difficult matters and issues encountered. Yet, most of the time, I have overcome those, of course, with the most valuable help of Her Excellency, my ambassador, Ms. Aylin Sekizkök, and with the help of His Excellencies, ministers, deputy ministers, my colleagues and my team here in Bulgaria. I cannot make proper and enough thanks for that. I met so many nice people, earned so many beautiful friendships, and so many unforgettable memories here. През времето, когато започнах да живея тук, да работя тук, аз много бързо почувствах България като втори дом след моята родина Турция. Наистина имах всякакви преживявания и понякога трябваше да се справя с трудности, но за това съм получавала ценната подкрепа на посланника, на госпожа посланника на Република Турция, на колеги, на целия екип, за което съм много благодарна. И се запознах с толкова чудесни хора, създадох нови приятелства. Today, I'm standing here before you after a very fruitful 3 years in Bulgaria to receive the precious award that makes me feel so happier than ever. It also encouraged me to say, yes, I work a lot, day and night, and I tried my best to help running things smoothly. Yet, here at this moment, I must say that every single effort I have put on for achieving a good neighborly trade relation is more than worthwhile. I would like to thank Bulgarian Chamber of Commerce and Industry and personally Mr. Simeonov once again for walking with me together in my story in Bulgaria. Thank you. Работа, стоя пред вас тук, за да приема тази ценна награда и съм изключително щастлива заради това. Да, наистина работя много, работя
понякога денонощно правя, давам всичко от себе си, но целта е да постигнем добри съседски отношения между България и Турция. За това съм много благодарна на Българската търговско-промишлена палата, лично на господин Симеонов за цялата подкрепа. Благодаря. От няколко години живеем и работим в виртуалното пространство. То се превърна в задължителен елемент за бизнеса. Българската търговско-промишлена палата присъства в социалните мрежи и обменя ежедневно многобройни бизнес новини, позиции и становища на палатата по актуални за фирмите теми. Пропоръчваме да следите електронния бюлетин Инфобизнес на палатата, който ежедневно достига до повече от 7500 потребители. For several years now, we've been living and working in virtual space. It has turned into an essential element for the business. The Bulgarian Chamber of Commerce and Industry is present in the social networks and the social media, and on a daily basis exchanges multiple pieces of business news and viewpoints, opinions of the Chamber on topical issues for the companies. We encourage you to follow also our electronic newsletter, Info Business, which on a daily basis reaches more than 7,500 users. С това искам да обявя следващите категории – медия и журналист. Наградите ще бъдат връчени от председателя на Българската търговско-промишлена палата. And now I'd like to announce the next categories, media and journalist. The awards will be given by the president of BCCI. Категория медия за обективно представяне ролята на Българската търговско-промишлена палата, за отразяване на нейните позиции, на нейните членове по актуални проблеми и редовно излъчване на новини от ежедневната дейност на палатата, награждаваме с плакет и грамота Нова телевизия. BCCI for covering the viewpoints of its members on topical issues and for regular broadcasting of news from the everyday work of the Chamber. We give the award to Nova Televizija. Няколко думи от мен от името на Нова телевизия. Сърдечно благодаря на Търговско-промишлената палата, че оценява и нашите усилия. А какви са те, поне на журналистическия екип, старание да бъдем максимално обективни, да следваме професионалния стандарт и да отразяваме всички важни за страната и не само за страната процеси. Нова Broadcasting Group се е старала и винаги се осмелявала, без да се страхува, да бъде иноватор в нашия сектор. Затова смея да кажа, че сме крачка пред основните ни конкуренти. В момента сме технологичен и мултимедиен лидер, което се дължи на огромната работа на всички при нас. Така че от тяхно име благодаря и приемам тази награда. Пожелавам на всички здраве, много успехи, наистина да имаме една по-хубава 2023. Хубава вечер! Thank you wholeheartedly for this award to BCCI. Thank you for appreciating our efforts. And our task is to ensure unbiased coverage to a maximum extent. We follow professional standards. We try to cover all important processes in the country and outside the country. So the Nova Broadcasting Group is an innovator, and that is why we are a step ahead of our competitors, and we are a technological and multimedia leader. So on behalf of all my team, I would like to wish you all good health, success, and let's have a better new year. Категория журналист за обективно отразяване позициите на Българската търговско-промишлена палата, на нейните членове по актуални стопански теми с ясен сигнал за проблемите на българския бизнес и ролята в негова защита. Плакет и грамота отива при...
in the category for a journalist for unbiased coverage of the viewpoints of BCCI and its members on topical business issues with a clear signal on the issues of the Bulgarian business and the role of the chamber to protect it. The award goes to Госпожа Диана Анкулова, журналист в БНР. Да бъде забелязана работата на един радиожурналист е изключителна чест, защото радиото е невидимо, съществува в този миг, в който думите отлитат чрез радиовълните и нашата работа не може да бъде остойностена. Никакви финансови и счетоводни баланси не могат да отразят истината. Нашия капитал са думите, надявам се с тях изговаряме истината, дори когато трябва да критикуваме някого за неговата работа или да похвалим друг за това, че е успял в своята. Понеже виждам, че наградите свършиха, ние сме малко по-приказливи в хоризонт. Ще си позволя да завърша тази церемония с една притча, която искам да ви разкажа. Тя е коледна и е за един предприемач. Well, thank you. For us, radio journalists, it's an honor to be noticed because radio journalists are usually invisible. Words fly away with the wavelengths of the radio signal. So no financial statement can tell the truth. Our capital are words, and words tell the truth. Sometimes we criticize, sometimes we praise. So because I can see that there are no more awards left and we journalists like to talk, I would like to finish off by telling you a story about an entrepreneur. В една енория живеел бизнесмен средна величина, който за всяка Коледа имал традиция да оставя богата лепта на своята църква. За една Коледа обаче той не оставил нищо и се извинил пред свещеника с това, че бизнесът му през тази година бил в криза. Пред фалит, партньорите се разбягали, клиентите също. Well, this was a middle-sized businessman who lived in a parish, and he had this habit of giving generous amounts of money for Christmas, every year for Christmas, to his church. But one year before Christmas, he said to the priest that he would not leave anything to the church, he would not give anything, no money, because his business was close to bankruptcy, his partners all left him. Не знам какво да правя. Просто съм дупка, казал бизнесмена на отеца и поискал съвет. He said to the priest, well, I don't know what to do. I'm indeed in a very bad situation. He asked for advice. Свещеникът му казал, едва ли това би помогнало много на бизнеса ти, но ще ти кажа какво правеха нашите предци, когато търсиха решението в свещената книга Библията. Подхвърляха я нагоре и когато тя падаше, се разлиства на някаква страница, трябва да си достатъчно умен, за да прочетеш какво пише на тази страница. Със сигурност там е решението на твоя проблем. The priest told him, well, I don't know whether this will be a solution for you, but let me tell you what our predecessors used to do when they had a dilemma to solve. They found a solution in the Holy Book, the Bible. They tossed it upwards in the air, and then it fell down on the floor, and it fell open, and then they picked it up, and they could see the page where the Bible opened. And if they were smart enough, if you're smart enough to be able to read what is written there on this page, you will find the solution.
Мъжът изглеждал скептичен, но след коледната служба в църквата всички се разотишли и на следващата Коледа той се върнал с много голямо дарение, което покривало и миналогодишната недадена лепта и тази годишната. Свещеникът бил любопитен и попитал: какво се случи, как успя да изплуваш в своя бизнес? The businessman was a bit skeptical, but he attended the church service, then he went home, and the next year he came back to the church and gave an even larger donation, a donation that covered the donation for the previous year and for this year too. And the priest was curious to learn what happened, and asked him, well, what did you do? How did you manage to overcome the difficulties? Бизнесменът казал: не вярвах за това с Библията, но я подхвърлих за всеки случай. И когато тя падна, намерих своето решение. Какво? На коя страница се отвори? Попитал свещеникът. Ами не знам, казал бизнесмена. Пишеше край на 12 глава, начало на 13. The businessman said, well, you know, I didn't trust your advice initially, but still I had no other chance, and I said, okay, I'm going to toss up the Bible in the air to see what I will read, and I did it, and found the solution. And the priest said, and what did you read there? What page was that? And the businessman said, well, I don't know what the Bible read. It just said end of chapter 12, beginning of chapter 13. Струва ми се, че новото начало е това, което трябва да си пожелаем в края на тази много тежка година. Аз не разбирам от бизнес, занимавам се с анализ на политиката, но мисля, че новото начало е нужно и в политиката, за да има свобода и за бизнеса, да е по-спокойно обществото ни и да живеем по-ухолно. Надявам се с усилията на всички вас, бизнесмените и не само на отвлечените, нас медиите, които обещаваме да не си затваряме очите пред вашите успехи и неуспехи, да постигнем едно такова ново начало. Бъдете здрави, упорити и смели, както ви беше препоръчано. Ние също ще бъдем такива. Благодаря ви. I would like to wish everyone a new beginning. I know nothing about business. I do political analysis, but I know that without politics, there's no freedom for the business. So we need politics for a better life. And I hope that with the efforts of all of you, not only the winners and the awarded companies, but all other companies, we will continue, and we too will continue to cover your success, your failure, but let's have a new beginning, and let's be healthy, let's be brave together, and we will be brave too. Thank you. Честито на наградените, на партньорите на годишните награди на Българската търговско-промишлена палата изказваме специална благодарност. Сред тях са Бела България, Българска асоциация на производителите и износителите на вино, Винарска изба Мелник, Винарска изба Бонони, Естейт, Винарски комплекс Дароба, свинекомплекс Голямо Враново Инвест. Congratulations to all the winners, and we would like to especially thank our partners, and among them are Bella Bulgaria, the Bulgarian Association of the manufacturers and exporters of wine, Villa Melnik Winery, Bononi Estate Winery, Darobas Winery Complex, Голямо Враново Invest Pig Farm Complex. Тъй като в момента светът е една голяма футболна топка, информирам, че второто полувреме на нашето събитие ще се проведе в съседната зала, където може да дегустирате продукти на нашите партньори. And since the world now is a big football ball, I would like to let you know that the second half of
of our event will take place in the room next door, where you will be able to taste some of the products of our partners. И преди общата снимка, моля господин Цветан Симеонов да закрие днешната церемония. And before the family photo, I would like to ask Mr. Simeonov to close the ceremony. За мен остана малко